В момента се намираме в Добрич, клуб Бакарди. С чест сме донесли, аз съм технолог на тези фурни, които стоят зад мене, и на брашната, с които работиме. И се радвам и съм горд, че сме тук в Добрич, в клуб Бакарди, за да представиме този продукт, тези наши продукти, които са от най-високо ниво на италианското производство на фурни и на брашна. Тази фурна е една електрическа вентилационна фурна, която е най-новата мода в производството на фурни за производство на хляб и на пица. В случая тази фурна е за производство на пица и съответно на хляб. Тя е с тъчскрин. Имаме три програми за изпичане. Имаме ротационно движение на дъното. Материала, който е направен на тази фурна, е от най-високо ниво, защото вътре има една частица алумина, която задържа топлината, а не я предава. Както виждате, имаме 250 градуса, в момента сме на 250 градуса за хляба. Фурната отвънка ставаш, ръката е студена. Това означава само по себе си, че имаме добра изолация, нямаме излишна разход на електроенергия, защото колкото не е нужна температурата, тя се стои вътре. Не излиза навънка, не затопля помещението и просто няма опасност да изгорим. Освен естествено стъклото, защото и стъклото няма как да се изолира. В Добрич няма друга такава? Не, няма в Добрич. За първи път в Добрич имаме такава фурна. Във Варна имаме страшно много фурни, във Варна, в София. В всички части на света имаме фурни. Аз съм стъпал на 4 континента. Имаме фурни чак и в Гана, в Южна Африка, в Америка. Много фурни имаме. Най-големият ни пазар е американския. Къде ги произвеждате? Фирмата е италианска, от Генуа. Те са двама братя, господа Морело. И имаме 50% от фурните се произвеждат и в България. Основата на тези фурни се правят в България. Метала, сгъването на метала, облепването на камъните и цялата отливането на самите плочи, на огнеопорните плочи се правят в България, което в Асеновград се правят, което за нашия пазар е много добре, защото в фабриката работят 55 човека. А някакви по-специални технологии за пиците, които правите, има ли? Това казвате, че хляба е пухкав, а пицата няма. Също и пицата има възможност да е пухкава, тъй като има различни стилове пица. Аз когато казвам пица, за мен пицата е основата. Отгоре как ще се комбинира, какви продукти ще сложим горе, всеки собственик решава сам за себе си какво и как да се представи заведението и своя стил. За мен най-важно, когато правим пица, е основата. Защото единственият продукт най-важен за мен е, най-важен е брашното на пицата, защото най-голямото съдържание на продукт е брашно в една пица. В MasterChef представяхме пица класика. Там тестото беше на 72 часа отлежало. Да, аз ги журирах да видя как те замесват тестото. Дали замесват правилно, дали комбинират правилно продуктите, защото има значение кога слагаме зехтин, кога слагаме мая, кога слагаме сол, кога добавяме водата, по колко количество вода. Пицата е една наука, която все още в България те първа навлиза. Затова създадох и Българска асоциация на пицарите, за да може да, колкото повече членове имаме, толкова повече информация да даваме на хората и да се образуват и да се знае, че имаме някакви стилове и трябва да влезем в някакви параметри. Кой е най-добрият пицар? Най-добрият пицар е този, който успява да прави качествена пица за мен. Най-добър пицар... Отговоря аз. Не, аз не мога да кажа никога аз. За мен се казали други хора и те трябва да... другите хора трябва да кажат, че аз съм добър. Аз не мога да кажа, че съм добър. Аз мога да кажа кой какво, на какво ниво е,
и какво може да прави, но не мога да кажа, че аз съм най-добрия. В Бакари колко вида пици ще предлагате и кога можем вече да дойдем да похапнем тук? Ами тук ще предложим три вида като теста. Едното ще бъде пица класика, другия стил, който ще искаме да покажем, е пица романа, Рома стайл, който е по-високия, по-пухкавия блат, както казвате вие. Третия е пълнозърнест, тъй наречен черен блат, който се води, или пълнозърнест, диетичен. Той ще бъде обогатен със семена. За момента в България само ние го внасяме този микс от брашна, които са уникални. Няма човек, който да каже, да го дегустира този продукт и да каже, не, не ми хареса. Собственика на Бакарди клуб се влюбил в тази пица и направи всичко възможно да дойда тук в Добрич, да донеса фурната, да обучим персонала. Само искам да ви кажем, че сме разбили тавана на това помещение да вкараме фурната. Сама по себе си уж изглежда малка тази фурна, тя тежи 950 кг. Тя поема 6 пици от 33 см и времето за изпичане на пиците е 135 секунди.